И сега е време и за малко храна за душата. Казвам храна за душата, защото ни предстои един разговор с момиче, което изключително силно въздейства и вдъхновява. Едно от нещата, които мога просто да спомена за нея, е, че от малкото българки, които са били лице, корица на модната библия Vogue. Но към това ще добавя и, че е създател на апликация, която е в помощ на жени, които са потърпевши от домашно насилие. В същото време тя е едно много работещо, много умно, много балансирано момиче и съм убедена, че всичко, което ще си кажем с нея, ще въздейства и на вас и със сигурност ще бъде полезно в ежедневието ви. Много съм щастлива, че при мен е прекрасната Ивелина Чева. Ивче, здравей! Ивенка, ти ще така ме представи, че направо... Знаеш ли, по някой път хората си мислят, че като чуят нещо за себе си и си мислят, че едва ли не някой хиперболизира или ги ласкае, а не така, това си ти. Това си ти, това, което съм видяла аз от теб и като съвсем страничен човек и като човек, който има по-близък контакт с теб. Много ти благодаря за хубавите думи. Аз също мисля само и единствено хубави и хиперболизирани неща за теб. И искам да те поздравя за това ново начинание. Ти пожелавам на това диванче да сядат само хубави и готини хора с позитивна енергия. Ето за това стартирам първите епизоди с такива хора точно като теб. И съм ти много благодарна наистина, много че дойде. Много не знае какво ми стана. Така е, човеката си човек. Спала е, да, много ми хубаво стана с теб. Няма как да не ти е хубаво, защото си даваш сметка за себе си. Знаеш, винаги обръщам внимание на това, че трябва да си благодарим на себе си. Да. На нашите качества. Но много често не си даваме сметка. А ти... Наистина си момиче, което аз колкото пъти съм била в твоето обкръжение, в твоята комуникация, носиш едно спокойствие, привидно, поне отгоре. Не знам как ти е вътре. Добре. Но знам с колко много неща се справяш. Колко много неща правиш и някъде там все едно си по течението. А много малко хора успяват това нещо да го правят. И аз наистина ти се възхищавам на начина, по който успяваш. Но сега, за да не говоря толкова общо и за да може хората, които нямат предистория, да влязат в това... Да. Те връщам от самото начало горе, долу модата. Как стартира и как стигна до там да си една от малкото българки, наистина, които реално се развиват и работят навън. И то работа, ще те помоля да опишеш какво точно означава да си модел навън, защото много хора си мислят, че просто отиваш и се снимаш. Mm-hmm. Какво означава да ходиш по кастинги, какво означава да получаваш откази, какво означава да пътуваш, да си далеч от близките си и въобще какво ти е коствало и защо все пак предпочете след това да имаш друго развитие. Да. Аз снощи точно изгледах сериала за супермоделите и препоръчвам на всеки, който му е интересно наистина да разбере какво означава да си модел, да го изгледа, защото особено в България, като че ли има една такава стигма около професията модел, все още не се асоциира с правилните хора, според мен. Това да си модел... наистина изисква много неща. Не е просто да стоиш и да... Защото хората виждат крайния кадър. Те виждат красивото кадър, че и си казват, е, колко му е там да застанеш и хоп-хоп и готово. Не, ходиш на кастинги всеки ден, понякога по 8 часа, понякога има 200 момичета пред теб, които трябва да минат. Много често отговора е не и трябва да си окей с това. Аз на мен беше много трудно в началото да съм, всъщност да приема, че това ангажимент и, примерно, клиента, просто не съм неговия типаж за дадения ангажимент. А не, че не си красива или нямаш качествата? Да, това да ти кажат, не, да, точно така не означава, че не си красива, че не си достойна, а просто за дадения ангажимент ти не си типажа за въпросния клиент. Много ходене по кастинги, много не, в някои случаи да, ходене по агенциите, примерно когато отиваш в нова държава, всяка седмица по един път отиваш в агенцията, там ти взимат мерките, защото трябва да си в определени мерки, за да работиш, особено пазари като Франция, например, в Париж, там са много строги. Това ограничава ли те? Има ли си пари, в които наистина си не вървял срещу себе си, но наистина си отказвала на желанията си, за да бъдеш в нормата? О, да. Имала съм такива, даже последваха здравословни проблеми. Това беше още в началото на моята така наречена кариера, защото на 14 години заминавам аз за Милано и виждам едни страхотни какички, защото бях така от най-малките, които са в перфектни изрядни мерки. Аз тогава започвам пубертета и както бях така, изведнъж започнах да ставам така.
Което е нормалното развитие на една жена. Нормално е, но тези мерки, които са 90-60-90, особено в Милано и в Париж, са под 90 ханш. За моята височина това е малко сложно. И като взех да надавам с ханша, всеки понеделник няма да се забравя, отивам в агенцията и те мерят. И когато не си в мерките, ти не можеш дори да ходиш на кастинги. Което пък ми спира работата. Аз не мога да печеля пари, не мога да се издържам. We'll be right back.